вашата муза? Тази година мое вдъхновение е актрисата Джулия Робъртс. Тя носеше 100 каратов рядък жълт диамант, фупков от бяло и жълто-злато. За този дизайн почерпих вдъхновение от огърлицата, която Одри Хепбърн носи през 1961 година. Джулия Робъртс има най-красивата усмивка в историята на киното и създадохме цяла колекция вдъхновена от нея. А кой е любимият ви филм? Има много любими филми. Тазгодишното ми вдъхновение за юбилейното 75-то издание на фестивала са редица иконични филми. Класики, които продължават да ни вдъхновяват и днес. Но мисля, че най-любимият ми е Светлините на града с участието на Чарли Чаплин. City Light. И докато говорихме за Чарли Чаплин, до нас се появи неговата внучка Кира Чаплин. Обожавам филмовия фестивал в Кан и съм щастлива, че най-накрая се завърна в пълния си блясък. Бях тук миналата година, но сякаш всичко е различно. Темата тази вечер е киното. Моят дядо е Чарли Чаплин, който е негов символ и затова всичко свързано с филмовото изкуство е много специално за мен. Какво е усещането да бъдете внучка на легендарния актьор Чарли Чаплин? Макар да е починал преди да се родя и да не го познавах лично, се чувствам истинска късметлийка, че той е мой дядо. Чела съм много книги и документи за него, гледала съм всичките му филми и се чувствам така, сякаш го познавам. Той е звездата от хитовете Сблъсъкът на титаните, Казино Роял, Тримата мускетари и Ханибал. Един от най-популярните актьори в света, Мадс Микелсън, се появи на червения килим с съпругата си, Хане Якобсен. Здравейте! Как се чувствате по време на филмовия фестивал? Много съм щастлив, че отново е в целия си блясък. Заедно можем да гледаме филмите и да се радваме един на друг. Нали точно това е смисълът на Кан? А вие? Наслаждавам се на всичко тук. Благодаря ви! По-рано днес имахте специално рандеву, част от програмата на фестивала. Какво е усещането отново да се срещнете с вашите почитатели? Фантастично е. Спомних си как бях тук преди 20 години и никой не ме познаваше. А сега е съвсем различно. За много от нас Кан е една стълбица, която изкачваме с години. И мисля, че в момента се намирам на едно много добро стъпало. Тази година фестивалът навършва 75 години. Кой е моментът, който никога няма да забравите? Имаме много хубави мигове. Така е. Имали сме толкова много прекрасни моменти в Кан. Спомням си, например, преди 20 години, когато бях тук за премиерата на Warm Heart. Носехме DVD и се опитвахме да го продадем, а никой нямаше представа кои сме. 10 години по-късно се върнахме и нещата стояха по много различен начин. Така че за мен това е част от моя път. Кан е едно невероятно приключение. Имате обаче и друг много специален момент. През 2012 година спечелихте наградата за най-добър актьор за образа ви във филма «Ловът». От тогава какви спомени пазите? Това беше голям шок за мен. Нашият режисьор Томас Винтерберг трябваше да се прибере по-рано вкъщи, защото жена му роди бебе. И се случи така, че аз представлявах екипа на филма. Имахме надежда, че ще получим награда и разбира се си бях подготвил реч, ако това се случи. Исках да поздравя него и съпругата му, но в онзи момент обявиха моето име и ми връчиха наградата за най-добър актьор. Това беше фантастичен момент, но и много объркващ, защото много бързо трябваше да променя речта си. Покорил сте толкова много върхове. Каква е ролята на киното в живота ви днес? Невероятно е, да. Киното е част от живота ми всеки ден. Отдавна съм в тази индустрия и мога да кажа, че заема огромно място в сърцето ми. Но то е и скъпо удоволствие и е много важно да има кой да застане зад гърба ти. Струва много пари да направиш филм в днешно време. Имало е моменти, в които идеите те връхлитат, но нямаш необходимите средства да ги осъществиш. Затова понякога се бавим повече от 10 години с реализацията на даден проект. Много ви благодаря. Ние сме от България. Ще поздравите ли всички ваши почитатели там? Как казвате здравей на български? Здравей! Здравей! Здравей, България!
Обявена за най-красивата жена в света, топ-моделът Бела Хадид заплени всички на червения килим в Кан по повод юбилея на фестивала. Тя се появи с елегантна черна рокля на Донателла Версаче, а за автер-партито заложи на Шанел. Здравейте всички! О, Боже, колко много камери! Много се радвам да ви видя! Обичам ви! Вижте, идва Ева Лонгория! Здравейте, как сте? Ще се върна след малко, само да направим няколко снимки. Обожавам това събитие през годината. Най-много обичам да посещавам фестивала в Кан. Тук сме се събрали най-яките хора, какво повече мога да искам. Бела, кой е любимият ви момент по време на фестивала? Когато съм в киносалона и гледам филмите. Съвременният секс-символ на киното. Италянецът с мъжествено излъчване и чаровна усмивка Микеле Мороне станал популярен с образа на Масимо във филма 365 дни. It's the first time that I'm here in Cannes. За пръв път съм тук на фестивала в Кан. Това е едно страхотно преживяване, истинска експлозия от емоции, защото съм заобиколен от невероятни актьори и режисьори, а това много ме вдъхновява. Just inspire me so much, you know? Тази вечер е посветена на киното. Как и кога се зароди любовта ви към седмото изкуство? Какво е за вас киното? За мен киното е всичко, целия ми живот. Роден съм да бъда актьор, от малък искам да се занимавам точно с това. Ако киното не съществуваше, нищо нямаше да има значение за мен. Аз живея за филмите и всеки ден се опитвам да бъда все по-добър актьор. Затова чувството да съм тук е прекрасно. Та това е 75-то издание на този страхотен фестивал и аз присъствам. Of this amazing, you know, ceremony and wow, we're here. Yeah. Участвате в хита 365 дни. Наскоро излезе втората част. Разкажете ни повече. Какво искате да знаете? Всичко. Втората част излезе преди дни. От две седмици се излъчва в целия свят. Чувствам се страхотно, защото толкова много хора го гледат и всеки ден ми изпращат съобщения в Инстаграм. За мен е много важно да знам какво мислят и дали им харесва и се чувствам добре, че всички наистина обожават филма. Това ме прави много щастлив. Благодаря ви. Аз ви благодаря. Здравейте, Филипин! Радвам се да ви срещна на юбилея на филмовия фестивал в Кан. Здравейте! Много съм щастлива. За мен е чест да бъда тук. Работите ли вече по новия сезон на сериала «Емили в Париж»? В момента го снимаме и съвсем скоро можете да очаквате новия сезон на «Емили в Париж». Много малко остава. Как решихте да се включите в този проект? За мен беше много забавно да работя с американски екип тук, във Франция, а и разбирам, че сте гледали сериала, така че знаете, че историята е вдъхновена именно от това, как американците идват в Париж, за да работят заедно в агенцията. И се радвам, защото това дава една нова и различна представа за Франция на всички, които гледат филма. А не се ли случва същото и в една от първите сцени? Емили идва и ви казва: «Вие не знаете как да работите. Аз съм тук, за да ви науча».
Случи се точно това. Екипът от Америка пристигна в Париж, мислейки, че французите не знаят как да правят телевизия и филми. Един от режисьорите дори ми каза, че не очаква френския екип да работи толкова добре, колкото американците. А аз му отвърнах. Може би забравяте, че ние измислихме киното. Не случайно най-престижният фестивал в света е именно тук, в Кан. С нетърпение очакваме новия сезон. Ролята ви е наистина вдъхновяваща. Много сте мила и аз благодаря. Тя е младата звезда на Франция. Придобива световна слава с участието си в хитовия сериал «Емили в Париж», където влиза в образа на Ками, каквото е и истинското й име. Здравейте, Ками! Много се радвам да се срещнем. Как сте? Много добре, развълнувана, изпълнена с различни емоции. Тази година е специална, защото фестивалът чества 75 години. Кой е най-незабравимият ви момент? Идвам тук за втори път, но сега за мен тепърва всичко започва. Пристигнах тази сутрин, оставих багажа в хотела и ето ме тук. Емили е в Париж, но в момента Ками е в Кан. Как звучи само? Какво се случва в новия сезон? Снимаме в момента, но не мога да издам какво предстои. Ще бъде вълнуващо, обещавам. Много ми харесва, че говорите френски. За мен е удоволствие. Разкажете ни тогава каква беше реакцията ви, когато прочетохте сценария. Как решихте да се включите? Бях едновременно изненадана и много щастлива да изградя този образ. Не очаквах, че сюжетът ще поеме в тази посока, но благодаря на авторите, че във втория сезон ми дадоха възможността да бъда с себе си. Героинята ми има много черти от моя характер. Навлязах по-дълбоко в нейната душа и така се роди персонажа на Ками. Много съм доволна от този факт. Петра Немцова е чешки супермодел, телевизионен водещ и филантроп. Позирала е за кориците на редица престижни списания и е била ангел на Victoria's Secret, превръщайки се в един от символите на източноевропейската красота. Страхотно е да съм отново тук. За последно бях на фестивала през 2019 година и много ми липсваше. Това е любимото ми кино-събитие. Винаги срещам много приятели. Виждам се с Каролин Шойфеле. Истинска благословия е да се завърна в Кан. Този път с малкия ми син, който е на 2 години и половина. Петра, вие посещавате фестивала от години. Кой е най-незабравимия ви момент? Имам толкова много прекрасни мигове тук в Кан. Както на червените килими, така и като цяло по време на фестивала. Едни от най-любимите ми са когато се срещам с приятели. Оставаме до късно да си говорим, смеем се и дори пеем. С Каролин често го правим. Тя е страхотна, много я обичам. Вие сте много близки. Често дефилирате с нейни творения на червения килим. Каква е ролята на модата по време на фестивала? Имам поглед през всичките тези години. Прекрасно е. Каролин постигна невероятни неща през това време. Тя направи филмовия фестивал в Кан още по-специален с изящните си творения, с това, че влага сърце във всичко, което създава. Много се гордея с нея. Кинофестивалът без Каролин Шойфеле би бил много различен. Тя прави всичко много по-забавно. Специален гост на събитието беше и топ-моделът Наталия Водянова. Прекрасно е да бъда на филмовия фестивал в Кан, тъй като не идвам често, но винаги, когато успея, ми е много приятно да бъда тук. Вие сте сред най-известните топ-модели в света, но каква роля играе в живота ви киното? Киното е много важна кауза, тъй като ни носи емоции, освен това отправя послания, а и ни учи на много неща.
Тази вечер е празник и всички споделяме емоциите си заедно. Каролин винаги участва в различни каузи, защото обича киното и му е много отдадена. Това е прекрасно. Кой е вашият най-специален момент на фестивала през годините? Един от най-специалните ми мигове тук на фестивала е когато бях на около 20-21 години. Бях избрана да нося 25 каратов съвършен диамант. За мен беше наистина невероятно изживяване. Но беше много забавно, защото всички, с които се срещнахме, поздравяваха и казваха: «Здравей, Наталия!», но вместо в очите ме гледаха в бижуто на врата ми. Невероятно е как един диамант има силата да прикове вниманието ти и да те заслепи с блясъка си. А можем ли да кажем, че те са най-добрите приятели на жената? Ние жените много харесваме диамантите, факт е, но не съм сигурна, че могат да ни бъдат най-добри приятели, тъй като не могат да говорят, а това е важно. Понякога просто имаш нужда да поговориш с някого. И въпреки, че не са част от киноиндустрията, най-силно вниманието приковаха ММА шампионът Конър Макгрегор и приятелката му Ди Девлин. Какво е усещането да сте на филмовия фестивал в Кан? Чувствам се сякаш съм на специално място. За мен е чест да бъда на този юбилей и да отпразнуваме заедно с годеницата ми празникът на блясъка и красотата. Разбира се и на киното. Тази вечер е посветена на киното и диамантите. Каква роля играят бижутата в живота на един шампион като вас? Бижутата са много важни за мен. Те са вдъхновение, истинска мотивация да постигнеш успех и разбира се да бъдеш на места като това. За мен е истинско удоволствие да бъда тук. Специален гост за юбилея на фестивала беше майката на Илон Мъск, Мей Мъск. Здравейте, госпожо Мъск. Как се чувствате тук на фестивала? Много е вълнуващо да съм на фестивала. Доста е натоварено, но е прекрасно да съм тук и да застана пред вашите камери. Вече дефилирах на два червени килима. Всички ме посрещат толкова добре. Тук имам много приятели и това е прекрасно. Винаги сте толкова елегантна. Какъв е вашият стил? За такива специални събития избирам специални бижута. Виждате, прекрасни са. Те са начин да изразя себе си. Наистина оценявам креативността на хората, които моделират тази красота. Очаквам да бъде прекрасна вечер. Алехандро Нонес е венецуелски актьор и модел. Започва актьорската си кариера в Мексико и за кратко се превръща в суперзвезда на латиноамериканските сериали. Много съм развълнуван и щастлив да бъда тук. Понякога малко се уморявам заради натоварения график, но съм щастлив да бъда в Кан. Срещам невероятни хора и съм обграден с красива енергия и, разбира се, много блясък. А днес е празник, честваме 75 години от създаването на фестивала. Какви бижута обичате да носите? Колко са важни те за вашата визия? Мисля, че до голяма степен блясъкът на този толкова престижен форум се дължи най-вече на бижутата. Прекрасни диаманти и кристали, които проблясват от всякъде. А и домакините ни правят най-добрите партита, най-добрите гала вечери и събития като цяло. Тук са и най-добрите гости. За мен да съм техен посланник е нещо страхотно. Светът е по-красив. Че е китайско-американска актриса. Тя е известна с ролите си в супергеройския филм по комикси на Марвел, Шанг-Чи и легендата за 10-те пръстена, както и в мини-сериала Отмяната с Никол Кидман и Хю Грант. В Кан представи своя нов проект, сериалът Ирма Веб, ремейк на филм със същото име.
Щастлива съм да присъствам като част от представянето на филма «Ирма Веб» на режисьора Оливие Асаяс. Сякаш семейството ни отново се събра. Не се бяхме виждали половин година. Много съм горда, че съм тук. Филмът скоро тръгва и в България. Разкажете ни повече за историята. «Ирма Веб» е ремейк във вид на телевизионен сериал на филма със същото име на Оливие. Мира е американска филмова актриса, която идва във Франция, за да играе ролята на Ирма Веб в френската класика на немия филм «Вампирите». Ето защо можете да видите всеки от нас да играе две роли – на героя си, актьор, както и на неговия образ във филма. Това са две много интересни паралелни истории в сериала. Сред останалите гости на гала вечерята бяха актрисите Попи Делевайн и топ-моделът Адриана Лима, придружена от приятелят ѝ Андре Лемерс. Двамата сияеха от щастие и дълго позираха пред фотографите. Двойката е в очакване на първия си наследник. We'll be right back.